Боядисването на голямото великденско яйце е станало традиция във Велико Търново. То е направено от гипс и е с височина над 1 метър. Инициативата се провежда вече за поредна година и тази година отново ще отсетим нашето яйце заедно с децата от дома Пеньо Мария Велков в град Велико Търново. Всеки ли може да се включи в боядисването на яйцето? Ами в принцип наш доброволец с децата от дома ще боядисват, но ако има желаещи, разбира се, няма да ги върнем. Децата рисуваха предимно пролетни мотиви, символизиращи щастието и настъпването на големия християнски празник. Всеки от минувачите получаваше великденско късметче от базара. Там се продаваха ръчно изработени обици и медальони. Аз лично също съм участвала в подготовката, но също така и моите приятели и с другите доброволци. Всички заедно ги направихме с много любов и желание. За настроението на всички се погрижиха два великденски заека, бял и розов. Дългоухите маскирани доброволци подскачаха около минувачите и ги подканваха да посетят благотворителния базар.